Раздадох 100 лева. Остани до края на клипа, за да видиш как. При една седмица артистът Роби Николов беше пуснал челендж. И най-креативният спечели 100 лева. Аз ги спечелих. За да разберете как, може да проверите моя TikTok ето тук. Или пък може да останете и да гледате клипчето до края, за да видите как ще ги дам за благотворителност. Но сега, нека си починем и утре ще продължим. Добре хора, изкъпах се. Сега се обличам и отиваме да закупим нужните материали. Така, и понеже казах, че ще дам парите за благотворителност, днес отиваме в Монтана, в един дом за здравни и социални услуги, където се отглеждат деца с много тежки увреждания. Те за жалост не могат да бъдат настанени при някои осиновители, тъй като уврежданията са прекалено тежки и затова трябва да се отглеждат на специално място. Но преди да отидем там, ще се отбием до едно друго място. Другото искам да благодаря на мама, тъй като моята кола се счупи, откраднах нейната, тя не знае, но да. Добре хора, сега сме в билата. Отиваме да намерим памперси, тъй като са нужни поради тежките увреждания на децата. Но разбрах, че те също обичат много торта. Затова ще намерим торта. Може да не от тук, могат някъде другаде. Просто тортата трябва да е с старен сертификат. Мисля, че са някъде... Не са ли тук памперсите? Не. Добре, носят се по-трудно, отколкото си мислех. Разполагаме с 40 лева, така че нека да идем и да купим на торта. Така, взехме торта и ни остават към 20 лева, с които мисля да отида и да взема още някаква храна. Ще говоря с управителя и ще видя какво мога да взема. И така. Така, искам да благодаря още един път на Роби Николов, без който това нямаше да бъде възможно. Отидете и вижте неговия канал, за да разберете как всичко това започна. И всъщност аз не знам къде се ме включва. Добре, нека преговорим. Имаме торта, имаме памперси, имаме пюрета. За жалост не мога да снимам децата, правила, но мога да снимам дома, мога да ги снимам в гръб. Ще видя какво мога да направя и нека сега влезем и да зарадваме малко. Много хубаво. Добре, нека си сложим пак маска за всеки случай и да видим детския път. Доколкото разбрах, това преди е било перално помещение, но с общи усилия на служителите от комплекса се е превърнало в това. И желая да впадежа, че макар и детето, което държах да изглеждаше напълно здраво, в този дом има поне 6 деца, които се нуждаят от тежка медицинска грижа. Надявам се поне, че има хора, които са готови да им дадат. Ето, 100 лева, малко пари, много добро. Надявам се да мога да правя по-често такива неща. Надявам се да има още. Ще се пробвам да има още.